Дишай дълбоко, издишай и се отпусни. Отпусни. Да не съм несчерно. Да, отпускаш. При това, тази техника обикновено се усеща едно изтегляне така леко на гръбнака, тук в шийните прешини, понякога и надолу. Най-вече в тази област. Трябва да се оттам да се изпада нещо, аз да се изправя. Стоиш просто и отпусни. Добре. Вдишваш дълбоко, издишваш и отпускаш. Отпусни, боли ли така? Само главата, не знам, нищо няма. Това е чисто нищо. Не трябва да има болка на тези техники. За това. Чакай, отпусни. Нищо не прави. Отпусни. Няма да ти пукам врата. Добре, защото това не съм направил. Няма да ти пукам. Добре, Само го изтегна. Вдишваш и дишваш. Има ли болка? Не, това стискам на... Няма го. Добре. Дишваш. Дишваш. Само не трябва да говориш. Отпусни се. Стоиш много напрегнат. Дишай. Издишай. Вдишай. Стана това, което трябваше да става. Отпусни главата. Тук е добре. Сега. Няма да ти пукаме върта. Спокойно, дигни главата. Отпусни. Главата, не тялото. Много леко. Отпусни. Само вдигам главата, не правиш нищо. Стой. Спокойно. Отпусни се. Много напрегнат седиш. Отпусни се. Само движи. Боли ли? Не, ама надясно имаше леко. Това леко хрупната леска. Най-много да умреш, като Леко изхрупва. Що правиш гримаса? Боли ли? Леко ми е хрупа, кача. Нека хрупа, няма страшно. Аз на голямо по врата ми е тънък. Е врата. Дишай. Издишай. Завърти наляво. С главата? Главата. Завърти надясно. Отпускаш. Много се стягаш, това пречи. Опитвам да отпускам, когато работиш, не знам.
Стоиш в очакване нищо да се случи. Не. Така малко. Просто... Като ти в края на радовия дясно ми е малко неприятно. Това е всичко. Ясно. Говорите. Много странно. Добре, тук някъде покажа. Видно долу хората. Да, точно за това става въпрос. Добре. Но те не са само склоните си. Да. Че ти как си ще защото не са ли? Аз съм късно се припочка, като се изпълва едно сухожилие. Точно така. Носещите да са мускула в ръчите.